Ами аз винаги съм спазвал професионалната и етичната граница. Винаги, даже и на мои колеги, млади социални работници, съм се карал, когато изграждат прекалено близка връзка. Според мен дистанцията трябва да има, но най-вече дистанцията в етиката. Като обещаеш на този човек нещо, трябва да го изпълниш. Ако си му обещал снимка, която да се види, трябва да му я дадеш. И трябва да, за мен, най-голямата граница е достойното представяне на човека. Тоест кадър, който няма да го уязви, няма по някакъв начин да го подиграе и без това той е отритнат от обществото, а допълнително фотографа да го подиграва. Това според мен никога автор не трябва да си позволи. Всеки един човек преценява лично за себе си доколко го уязвява и доколко не. Ако това е съзнанието и съгласието на модела, ако той е склонен да го заснемат при правенето на обичайните хигиенични процедури или в обстановката, това може, но трябва предварително да се договорят тези неща и да се иска съгласието. От моя опит ми показва, че повечето хора не са склонни да ги показват в естествената им среда, защото се срамува. Ами моя стил на работа, аз никога не хода с окачен фотоапарат. Това в чисто технически вариант, който би бил интересен на повечето млади колеги. Аз никога не ходя с апарата, по нищо, гледам по никакъв начин да не показвам, че съм фотограф и кадъра го виждам. Моя стил на работа не е репортажен, така че като видя типажа, който търся, който ми говори, на който целият му живот е изписан върху лицето, аз го заговарям, разменяме си телефоните, ако той се съгласи, и вече се разбираме кога да се видим. Аз му обяснявам каква ми е целта на фотографията. Примерно казвам, че идеята ми е не да го публикувам в интернет пространството, а да направя изложба, като ще му направя и кадър, примерно 15 на 20, в който да види в каква светлина. И примерно той се съгласява, тогава обикновенно търся подходящо место, където да го разположа с подходяща светлина, защото аз работя с доста чужди организации, които освен, че искат да добър уличен кадър, искат и да е с високо качество. Намирам подходящото место с един софтбокс. Примерно ако искам да го представя в мека светлина, ползвам чадър с бяла повърхност. Ако искам повече спарки, както казват американците, или по-утринна светлина, използвам чадър с силвър покритие, сребърно покритие, да. И примерно говоря си, докато той се отпусне и през обектива го видя, че това е моя човек. Аз имам изградено усещане, кога човека е, не мога да го обясна, когато човека е той. На времето Бресон казваше, Анри Картие Бресон, за решаващия момент. Аз усещам момента, в който човека е той. Когато се отпуска вече, забравя за обектива и тогава натискам спусъка. Като цяло аз не снимам много. Снимам 10-15 минути. Повече време ми отделя докато сглоба софтбокса, докато направя светлина. След това не мога да не отреча, но софтуерно моето верую е, че човек трябва да извлече максимума от изображението, докато снима, а не да разчита на постобработките, след което аз подсилвам внушението, което съм си премислил за този човек, с благодарение на редакторите, на електронните редактори, които ми позволяват. Не знам, няма да правя реклама, но аз гледам максимално да извлеча нещата от камера RAW и така. Често снимам в фонове, които са бъбриви и разсейващи, т.е. фонове, които отвличат вниманието на зрителя към есенцията, на която аз съм си поставил, и тогава ползвам текстури и правя неутрален фон. Целта на неутралния фон, според мене,
знам, че ще срещна доста критики, е да прикува вниманието към с характера, към душата на човека. Аз обичам да правя светлината, да контролирам светлината и сенките. Ето това ме различава от другите улични фотографии. Аз обичам да контролирам целия процес. Честно казано, аз като професионален социален работник съм изградил точно тази доверителна връзка, никога да не бъркам служебното с личното. На много хора ми правят впечатление историите, но според мен аз съм като лекарите. Ако съжаляваш пациента, ти го губиш. Затова по-скоро аз действам професионално, подпомагам го, правя каквото мога, консултирам го, но не вземам при сърце историята, макар че съм имал и такива случаи. Гледам след края на работния ден да забравя за нещата, но не винаги е възможно това нещо. Признавам си го. Въпреки че от повече от 20 години съм в професията, пак не съм прегорял все още, което говори, че има спасение за мене. Бърнаута не е още показал проявления, поне се надявам. Фотографията помага на тези хора по най-различни начини, след като ние не можем да ги реабилитираме, да им намериме примерно жилище постоянно, да им помогнем с някакви неща, които да променят живота. Според мен фотографията помага, че по някакъв начин се опитваме да промениме нагласите в нашето общество. Да разместиме стигмите, че видите ли, това са хора алкохолици, наркомани, кумарджии, които са си пропиляли живота. Да, има и такива, но има хора, които са измамени, които са сгрешили. Ето това беше и предмета на моите изложба "Изгубения рай", защото имало ангели, както казва Джон Милтън, които са паднали на земята и са създали столицата на Ада. Но това е в такъв философския смисъл на думата, но аз не искам да категоризирам, че тия хора са от Ада. Просто това е една игра на думи. Моите персонажи искат да креснат на света, че ги има и че те съществуват. И света трябва да бъде едно по-добро място и хората да бъдат малко по-всеотдайни. Те не искат нищо конкретно, просто искат екзистенц минимума, искат едно отношение, искат здравна помощ, искат топли дрехи и храна. Аз искам да кажа, че тия хора са преживяли страхотно много. И искам по някакъв начин хората да уловят душата, да уловят това, което аз съм уловил, богатия душевен свят на някои хора. Не на всички, но на някои поне.